Здравейте отново, сега ще разгледаме ADB Launcher с W накрая. Това е един също популярен лаунчер след Go лаунчера. Също е богат на ефекти, на теми. Нека да видим конфигурацията. Screen Dark. Това не ни трябва. Ето това е хубаво, когато натиснете икона да сменя цвета. Ще го зададем розов. Да видим дали ще се получи. Да. Това също е, както казах, много богат на настройки лаунчер. Hide Dock, Background, Show Labels, Shadow. Ще зададем малко по-тъмна сянка. Икони, Text Size. Така, много. Dock Style, Dock Size, Landscape и какво ли още не. Теми. Система. Backup, Security, Advanced Settings, Home, Double Tap, Hide Status Bar, любимото ми, Overlap, Show Notification, Wallpaper Hack. Изобщо много настройки. Ето, че статус бар изчезна. Чистичко изчистен. Много приятен за работа лаунчер. Лесен за настройки. Изключително много настройки. Изобщо много съм доволен от лаунчера. Благодаря ви, че гледахте клипа. Очаквайте.